Здравейте и добре дошли на нашият пореден Серпаск вебинар. Искам първо да благодаря нашия спонсор от Серпакт. Аз съм Борислав Арабчев, SEO стратег в фирма Серпакт. Имам над 15 годишен опит в SEO, като специализира в изграждане на стратегии, локал SEO, брандинг и съдържание. Както знаете, днес това е нашият 6-ти български вебинар на Серпаск и ние сме много щастливи да започнем този вебинар с Любомир Попов. Нека да го представя накратко, преди да му кажа здравей. Любомир Попов е сертифициран Google AdWords, Google Analytics и Bing специалист. Занимава се професионално с PPC от 2011 година. Преди това се е занимавал успешно с SEO и програмиране. Интересно включва всичко в областта на онлайн маркетинга, също така и на рок музиката. Основател на SEMBG, Google Premier партнер агенция. Любо, здравей! Здравей, Борка! Много е приятно да ти видя днес на нашия вебинар. Благодаря. Разкажи ни как... И аз се радвам, че ти прие. Разкажи ни как навлезе в дигиталния маркетинг, как започна твоята кариера в тази област? Как стартира? Много любопитно нещо. То не е лично, аз мога да споделя. Колегата Станислав Димитров, който всички познават. Стан, да. Ние сме съученици от математическата гимназия в Русе. Един ден се видяхме, не бяхме се виждали 100 години. И викам, с какво се занимаваш? Вика, занимавам с SEO. Кой е това нещо SEO, бе? Ето виж тук, чети тези неща, ще стане ясно. И това беше някъде, може би 2006 или 2007 година. Значи представете си от кога се занимава Стан с тази история. Много отдавна. Да, и аз тогава почнах да навлизам, четях, пробвах. И това бяха първите ми опити да правя SEO, но тогава SEO-то беше лесно. Тогава семантиката беше лесно да бъде направена, нямаше конкуренция, да бъдеш номер едно. Не, че беше изключително лесно, но поне сега нещата са съвсем различни. И тогава дори имах един сайт, още пазя скриншотове, той е хубав, защото е стария Google интерфейс, как бях номер едно в алуминиева дограма, пластмасова дограма, PVC дограма, просто имах нещо... Ти си къртел. Ужасно къртех, но тогава хората първо не оценяваха, второ Google не беше толкова разпространен, и нямаше такъв пауър, както има сега. Да. И след това, след като се събудих един ден, имаше поредното животно. Те бяха на зоопарка на Google, пингвин, панда, и реших, че аз не мога да спя и да се събуждам сутринта с идеята, че съм бил на 3-то място и вече съм на 68-то. Да. Че трябва да се занимавам с нещо, което не е черна кутия, и това беше Google AdWords. Тоест там някога нещата не бяха черна кутия. В смисъл, знаеш, че правиш действие едно и следва следствие едно. Правиш действие 2, следва следствие 2. Да, всичко е много закономерно. Да, закономерно и логично, и тогава много ми помогнаха ми познанията в SEO относно ключовите думи. Това, което ми прави впечатление в сегашния момент, че хората нямат, така да кажем, уважение към ключовите думи. За тях всичко трябва да имаме ключови думи, много ключови думи, изключително много ключови думи. Това ми напомня на оня виц за някакъв отишъл на доктор и казал, доктор, много съм алчен. И доктор е казал, аз какво да направя като си алчен? Вика, трябва ми да дадеш хапчета. Вика, какви хапчета, бе? Вика, много хапчета. Така че, както в SEO, така и в Google Ads, така наречени Google Ads сега, ключовите думи, човек трябва да има, така да го кажем, уважение към тях. Не всички думи са еднакви, не всички думи могат да конвертират. Те стоят в различно място в унията на вземане на решения на хората. И това много агенции се забравя. Тоест, обема е за сметка на качеството, което може да е хубаво, когато имаш неограничен бюджет и си добре ситуирана фирма в онлайн пространството, но твърде често се забравят моите колеги. Да. Толкова за историята. Много добри думи, благодаря ти, много интересно. Днеска основната ни тема е за новия Google Ads. Според тебе той е по-добър ли или по-лош от предишния и на къде го виждаш, на къде отива, в каква посока се развива според теб?
понеже да запазим добрия. Добрието. Да. Значи, за мен идването на новия Google AdWords някога, или сега го наричам Google AdWords интерфейс, беше логична стъпка след толкова много време дизайн запазен в някакви граници. Но аз винаги съм смятал, че има няколко критерия. Не съм структурирал мислите си, но ще ги изложа пред тебе по някакъв начин, който би могъл да бъде разбран. Значи един интерфейс трябва да дава връзка на... Той затова се казва интерфейс, защото той дава връзката на човека с изчислителната мощ или с начина, по който ти комуникираш с дадена платформа, зад която стои някакъв софтуер. Тоест, значи на първо място той трябва да има UX или ползваемост. Още когато излезе новия интерфейс, тогава имаше и стария нов, аз, понеже правя това твърде много и твърде често и през целия си ден, т.е. аз съм 24/7 в този интерфейс и реших да пробвам, за съжаление не успях да запиша видео, как едно и също действие в стария интерфейс се прави примерно с 50% по-малко кликове на мишката и това се случва за 50% по-кратко време. Тоест, от гледна точка на UX, стария интерфейс беше по-добър, защото той отнемаше по-малко време да свършиш едно и също действие, което е обичайно за нормалната работа през деня. Тоест, не да бъде разбран погрешно, не някакви такива дълги поредици от действия, примерно да смениш нещо, което го правиш всеки ден. И понеже аз, ако съм повреден от дългата си работа с стария интерфейс, то една млада колежка, която тя е млада като човек и млада в опита си в Google Ads, и тя ми каза: Любо, когато стария интерфейс си отиде, току-що производителността ми спадна с 50%. Значи, щом тя го казва, която не е повредена от дългата, това означава, че нещо не е както трябва. Това относно ползваемостта. Относно другото нещо, което трябва да има един интерфейс, той трябва да носи функционалността на стария, добавяйки нови неща. Тоест, ти си купуваш на нова кола, защото тя, както старата има 4 гуми, както старата има предно стъкло, както старата има кормило, както старата има лоз за скорости, и в новата кола е добавен климатик. И хендсфри, да звъниш по телефона без... Да, и всъщност всички, ти си имал в предната кола, ти ги имаш в новата, които си имал в старата, ти ги имаш в новата, но те са по-добри или по-красиво изработени, или примерно са от по-добър материал, или нещо дава повече, но старите неща ти вече ги имаш. Пускането на новия така наречен интерфейс, някои от нещата изчезнаха необяснимо защо, като те не бяха доработени. Това беше съвсем в началото, продължи не знам колко време, една година вече продължава това нещо, което е работило, спря да работи, нещо, което го е имало, спира да го има неизвестно защо, но както и да е, то се свиква, няма друг избор. Така че идваме на въпроса, каква е всъщност целта на новият интерфейс. Тоест, той освен интерфейс, той има и такава функционалност, която би трябвало да помага на хората, които управляват своите кампании. Някои неща станаха още по-скрити. Тоест, ако нещо е било забито някъде на 7 клика разстояние от основното място, сега стана още по-забито и още по-трудно за управление. Тоест, според мен целта е да не пипаш много неща и да оставиш всичко да работи така, както Google е сложил по дефолт. Смяташ, че това е целта, да така непряко да се оставя... Не пряко, но опции, които някога са били по-видими, или с отварянето на някакъв екран ти ги виждаш и можеш да вземеш решение да или не, така вече се трябва да отвориш, и да си кажеш, ето го къде е скрито това нещо. Толкова относно новия интерфейс. Мога да говоря още около 6 часа, но мисля, че имам ограничение от 1 час. Да, иначе с обратната връзка, както ти въпрос, в смисъл, ти като потребител всеки ден на тази платформа нямаше възможност да кажеш, тук това е неудобно, това е тромаво,
нали, Google би трябвало да събират мнения на експерти, за да коригират някои слабости, грешки, да ги оправят. Не. За по-добър UX, в крайна сметка, на всички специалисти. Не. Значи най-вероятно има някой някъде, където сигурно го интервюират или го питат по тези въпроси. Значи мисля, че Google са навлезли в фазата, когато те знаят повече от теб. В смисъл, никаква обратна връзка не може да им бъде дадена и дори когато има някой бъг, който наистина е бъг, аз лично си губя ужасно много време, за да докажа, че това наистина е бъг. Направих дори един канал в YouTube. Аз съм виждал това видео в YouTube, когато правиш кампания, записвайки дати, тя добавя една дата отпред и една в края и променя. Да. И това ми отне около 2 седмици, за да се опитам да докажа, че това нещо наистина е бъг и наистина е проблем. И проблема не е в моя телевизор, ами е глобален в целия свят. Естествено всички хора могат да се абонират за моя канал Potential Technical Issue. Той е в раздел хумор, сатира и забава в YouTube, така е класиран канала, за да показва... Може да не дадеш адреса да го публикуваме. Да, ще дам адреса с удоволствие, нали? Potential Technical Issue се казва канала, той може да бъде намерен. И там публикувам неща, които аз съм работил като програмист в предходния си живот, нали, в предходния си бизнес и разбирам, че някои неща са програмно не както трябва, повече отколкото останалите хора и на мен ми отнема ужасно много време да репортна за този проблем и трябва да настоявам, че той наистина е проблем, иначе просто парзалката, трета глуха и всякакви други неща се случват с такива предложения. Така че не може да се каже на Google какво да... Нали, мнението на хората, които работят с интерфейса, няма никакво значение. Тоест те решават какво да бъде и то е правилно. И това не е много окей, но има една мисъл на Стив Джобс. Аз лично него не го харесвам, но това е друга тема, когато той казва, ние не имаме хора, които са помни от нас, да ни казват какво да правим. И им плащам за това. И им плащам. Да, аз ако знам какво да правя, няма да ги наемам, нали? Това са експерти, които дават идеи и съвети за подобряване на нещата. Да, значи също така с новия Google Ads Editor, ами той е нефункционален, защото ние не можеш да работиш с него, понеже той закрива половината неща, ги закрива, другата половина не се четат, т.е. нещата като UX се правят от хора, които никога не са пипали AdWords, никога не са работили такова нещо. Чест прави на Facebook, примерно, че те постоянно пускат някакви запитвания към хора, искате ли да участвате в нещо, това харесва ли ви, по-добро ли е, докато тези такива сървеи, от които се пускат от Google, те са проформа. Харесва ли това, харесва ли това, колко сте доволен, ето, направихме една анкета, попълниха 2000 човека, изводите са такива. Но това е както и да е. Нали, може би е нормално, нали, защото не знам. Следващия въпрос беше, че в известна степен отговоря на него какви са предизвикателствата при работа с новия Google Ads, но ти каза, че има предимно техническите проблеми и възможността все по-малко настройки да правиш и да ти персонализираш кампаниите. Точно така. И всъщност най-вероятно за хората, които не са виждали старият интерфейс, е много хубав и много красив. Но те не могат да направят сравнение с нещото, което е било и затова казват, че новото е по-хубаво. А ти, когато не си виждал две неща, не можеш да кажеш кое е по-хубавото от двете. Нямаш база за сравнение. Сравнение, да. Добре, иска да поговорим. Мен ми е интересно и става като актуална тема напоследъка автоматизацията в Google Ads. Говори се за динамични реклами. Според теб, доколко те са ефективни, дали те имат така голямо бъдеще или не чак толкова? Как смяташ? Ами автоматизацията неминуемо. Значи, те станаха вече... Ще навлизат малко или много. Значи, machine learning, artificial intelligence, тези думи навлизат в нашия речник и станаха модерни. Но аз винаги, как да кажа, замислям се дали това е истина.
Тоест философски погледнато, ако един човек, който е голям експерт в областта си, ти даде някакво мнение, ти почваш да му вярваш, защото знаеш, че той е такъв. Значи Google през годините са изградили авторитет като компания, която разполага с данни, компания, която може да взема добри решения, компания, която се грижи за потребителите си. Като аз някога, като бях млад и глупав, сега съм само по-възрастен, вярвах безрезервно в това нещо. Тоест, без да подлагам на съмнение дадени действия. Google казват, ние направихме това нещо, то е много хубаво, и аз си казвах, какво страхотно нещо. Ние направихме това, то е много хубаво, и аз си казвах, това е много добро. От може би 2 години насам, всяко нещо, което казват от Google официално, че е много хубаво, аз винаги го подлагам на съмнение. Тоест, задавам си въпроса, как аз с това хубаво нещо ще направя още по-хубави неща за моите клиенти. Да. Това е въпросът, който си задавам. Това е в духа на френските философи и мислители, че трябва винаги да имаш критично мислене, да подлагаш на съмнение. Да, аз подлагам на съмнение и си казвам, да, това нещо е много готино и красиво и направено много добре. Хайде сега аз да седна и да мисля как това нещо в моите кампании да го имплементирам, така че то да донесе по-големи печалби или да постигне целите на моите клиенти. Да. И все повече и повече отговорът е, ами то май не става по този начин. Или ами аз всъщност трябва да изхарча 10 000 долара, за да разбера дали това нещо работи, преди да съм сигурен, че то работи по начина, по който е оказано на инструкцията. И нали, понеже хората нали, може да ме приемат като хейтър, но аз не съм хейтър, защото всяко нещо, което казвам, мога да го докажа с данни. Да, ти си малко пример, който правиш видеа, показваш скриншотове и други неща. Не са голи приказки, така че... Приказки да кажем това е лошо, как са го измислили толкова лошо, т.е. аз работя с това 24/7. Няма как да не го пробвам. Нали, изключено е да не го пробвам и да видя дали работи. Но нали, клиентите ми не са с безкрайен бюджет, т.е. аз съм малка фирма, моята фирма е малка, ние нямаме чак толкова големи клиенти, които са готови да жертват някаква сума за тестове и после да им кажем, той май нищо не стана. Така че нали, при всички положения Google се е насочил към големите компании, където този изкуствен интелект и този machine learning има голям обем и тогава той може да покаже своята сила и тогава може вече дали той е хубав или лош. От друга страна, все още в Google Ads има едно нещо наречено експерименти, с което можеш да експериментираш чисто научно. Т.е. да направиш едно нещо, да отделиш процент от трафика и да кажеш, аз това нещо ще експериментирам с еди колко си процента от трафика. Това нещо най-вероятно ще бъде импрувнато. Значи за хората, които гледат, ако четете официалната анонсменти на Google или официалната документация, аз винаги съм казвал, ако замените думата improved или improvement с deleted или removed, смисълът ще се запази. Тоест, в официалната документация казват, ние импрувнахме или подобрихме средната позиция на рекламите. От месец септември тя ще бъде премахната. Това ще ви даде повече сила, увереност, здраве, хубавост, усмихнати, весело детство и така нататък. И затова почна да се замислям. Значи как едно нещо ще го махнем и ти ще станеш по-добре, като го няма. Нали, няма как да стане. Аз понеже го правя от много дълго време, спомням си, когато екзакт матча и плурал и сингулар формите имаше чекбокс. Тоест ти слагаш ключовата дума в единствено число и има отметка в кампанията, думите, които съм ги сложил в единствено число, ги искам само в единствено число, в числото, в което съм ги сложил, не искам никакви. Само дограма, но не и дограми. Точно така, алуминиева дограма и искам само такива, които са. По едно време нали, този чекбокс казаха, ние импрувнахме метода, по който работим, затова това нещо го премахваме и вече ще имате множественото число и членуване дограмите, дограмата, алуминиевата дограма и така нататък. Нали? Защото ние знаем, че това е много хубаво. И какво да направиш? Нали? Махнаха го, нали? Сигурно е хубаво. И след това нали, дойде момента, в който нали, имаме думи в exact match. Нали, exact match означава само тези думи и нищо повече. И Google каза, ние вече exact match
няма да го ползваме като exact match, ами ще го ползваме с алуминиева дограма алуминиева. Или алуминиева дограма Пловдив, защото ние решаваме, че това е нещото, което ние сме решили, че е хубаво. И така лека по лека контрола изчезва за сметка на вярването в добрите намерения и познанието на Google. Тоест, все повече и повече чекбоксове или начини за ръчна настройка изчезват, понеже Google знаят, че хората ще им повярват в това, което казват. Тоест, те казват, ние имаме информация, че това е много хубаво, ние ще го правим вместо теб. Махат чекбокса. Нямаш контрол. После казват, ние знаем, че нещото е много хубаво, обаче ние знаем как да го ползваме и ти не знаеш. Махаме чекбокса. И лека по лека всички настройки, които някога ти си правил и си имал, ако имаш мозък и решителност да го направиш, казваш, не, аз това нещо не ми трябва, това нещо аз си го знам, нали? Аз си го направя както да ми е удобно. Те едно по едно изчезват. И всъщност има един основен шеговит принцип на програмирането, който гласи, направи софтуер, който може да бъде използван от идиот и само идиоти ще го използват. Не знам, това така ми се струва, че този виц беше в правилното място. Относно този интерфейс, това са, натам вървят нещата. Тоест Google казва, ние знаем какво правим, ние имаме данните, на теб не ти е отредено правото да мислиш. И аз винаги, нали, през цялото време се мъча да достигна до правото си, да ми бъде дадено до възможността да ми бъде дадена правото да взема аз решението дали съм зле, умен, глупав или така нататък. Тоест, самият чекбокс или там някаква настройка, която изчезва, аз съм ползвал до сега, като аз съм използвал собствения си мозък, за да взема решение. Нали, когато имаме някаква автоматизирана машина, там винаги превключвателя е с 3 режима. Има нулево състояние изключена, има ръчно, има и автоматично. Тоест, ти пускаш машината на автоматичен режим, виждаш какво става, тя работи добре, нещо се случва, отиваш, минаваш на ръчен режим и почваш да работиш така, както ти си решил. Не разбирам защо го правят. Тоест, когато не ти е ясно за какво става нещо, значи знай, че става дума за пари, най-вероятно. Оставям отворено изречението. Всеки да мисли с главата си. Да, всеки да мисли с главата си, да. В тази връзка за динамичните реклами с един колега бях разговарял, който и той прави AdWords. Той каза, че динамичните реклами, ако ги настроиш добре, нали, те търсят съответствие в сайта ти. Примерно, ако се търси някакъв продукт, тя търси страницата на продукта в твоя сайт, показва точно не е като реклама и те излизат по-евтини като цена, по-изгодни, стига да е настроено това нещо правилно. Говорим за динамичните search реклами ли? Да, не съм много наясно, тъй като знаеш, че аз съм основно в SEO. Dynamic Search Ads, които се базират на съдържанието на твоя сайт. И всъщност, нали, оттам влича информация и се показва предадено търсене на човека, като при положение един добре оптимизиран от SEO гледна точка сайт би имал по-добро кралване и по-добро извличане на информацията отвътре в него, отколкото един неоптимизиран сайт, понеже Google знае за какво става въпрос и ключовите думи, които предлагат да бъдат участващи в рекламните търсения, са по-добри. Имах и клиенти, които бяха в нишата с недвижими имоти и там бях пробвал да пусна динамични реклами при търсени Dynamic Search Ads, така наречените. Да. И там, нали, search търмовете, т.е. думите, които бяха търсили хората, бяха къде се намира автогарата в Пловдив, къде се намира улица Иван Петров в Хасково. Защото, примерно, на самия лендинг пейдж пише имота е близо до гарата в Пловдив. Да. Нали, извлякал съдържанието като ключови думи гарата в Пловдив и показва рекламите, нали, на търсени от рода на къде е гарата в Пловдив или примерно как да стигна до улица Иван Петров в Бургас. Защото, нали, има имот, който се намира на улица Иван Петров в Бургас, нали, което беше абсолютно глупаво нещо и го спрях, нали, на момента. Аз го търся гарата в Пловдив, значи ще търся локацията гара, вероятно, а не
Да, но нали, имаш и кликове върху тези реклами. Тоест, нали, доверието в Google е толкова голямо и ние толкова сме се приближили към американците, че нали, ти разчиташ първия резултат да ти върне това, което ти трябва. Тоест, рекламата гласи двустаен апартамент до гарата в Пловдив, купи за 20 000 евро и ти въпреки, че търсиш гарата, как да стигнеш до гарата, цъкаш на тази реклама и веднага затваряш сайта, естествено, защото нали, то не е твоето място. Това беше идиотско нещо, нали? Трае може би около 2 седмици, докато разбереш. Това беше добър пример, да. Благодаря ти. Имаме вече въпроси, хората имаме така доста добра гледаемост и интерес към разговора с тебе. Борислав Кирилов ни пита, т.е. те пита, тези негативи на Google са заради тяхния монопол или са тенденция и ги има и при останалите търсачки и платформи? Как смяташ? Нямам опит с други търсачки, в смисъл в Bing, нали, обема е твърде малък и те, нали, Bing до сега копираха, Google прави някакво подобрение, примерно казва, ние пуснахме сайт линкове и след един месец Bing пише, ние пуснахме сайт линкове. Нали, Google казва, ние пуснахме ново разширение на рекламите, примерно... Телефон там или локация? Да, локация и след 2 месеца Bing пише новина, ние пуснахме ново разширение в нашите реклами и казва се локация. Така че мисля, че тази тенденция в Google е заради монопола им първо и второ, защото когато влязат инвеститорите и счетоводителите в дадена компания, няма какво друго да стане, защото ти ако си инвеститор искаш печалба. Тоест, нали, това е което те движи ти да инвестираш в дадена компания или в компания на борсата. Тоест ти очакваш акциите да се повишат и да вземеш дивиденд от тях или да ги продадеш на по-висока цена. Така че за мен повечето от решенията, които се вземат на този етап, може да изглеждам... Всъщност имам документ от психото преди една седмица, че съм добре психически. Мога да го покажа, имам скриншот. Не, реално. Да, знам, че си добре. Мисля, че тези решения се вземат единствено и на базата на финансови показатели, а не на технологични решения, които биха подобрили нещо. Съжалявам за това мнение, но... Финансът трябва да е от, според мен, от подобрената ползваемост и по-високия мащаб на ползване на услугата. Аз съм на същото мнение. Когато повече хора са щастливи, доволни и повече я ползват, ще се дигнат и финансовите резултати. А когато се затрудниш, те много вероятно да намалеят. Може би аз не съм макроекономист, нали? Може би в компании нещата се развиват по друг начин, отколкото в нашия малък свят, нали? Защото и аз съм малък и вие не сте на борсата. Нали? Така че нали, ние сме в етапа, в който искаме да обслужим клиентите си по най-чудесния начин и да дадем value срещу техните пари. Нали, това е идеята на нормалния бизнес. Аз ти давам стойност срещу твоите пари и ти давам по-голяма стойност срещу твоите пари и тогава нали, ти предпочиташ мен. Нали, това е нормалният бизнес подход, според мен. Нали, съгласен си с мен по този въпрос? Да, напълно. Даваш повече стойност или добавена стойност, получаваш повече. Нали? Няма как да бъде по друг начин. Имаме и друг въпрос от Кирил Йовев. Той още даже преди да започне вебинар го беше задавал предварително. Той до някъде според мен е връзка с тази статия, която ти публикува днес, сподели. Значи Кирил пита следното. Мануал бидинга изглеждаше се затрудни след спирането на Average Position от септември. Открива ли си скрипт или друг инструмент или някакво разширение, чрез което това може да се следи? Значи ти ако използваш API, както ние използваме API, т.е. ние имаме директна връзка с базата данни и оттам черпим информация. Т.е. след септември месец тази колонка, освен че ще изчезне от интерфейса средна позиция, която е все пак някаква метрика, аз нали съм направил там една картинка шубер и 2 пръчки, което все пак е някаква метрика, ще се замени с други метрики, но това нещо ще изчезне от възможността да бъде достъпено през базата данни на Google. Тоест ти чрез API call или чрез скрипт, ако кажеш да правиш заявка, дайте ми средната позиция, ще получиш, нали, няма такова поле в базата данни. Или нула, или...
Не нула, нали, смисъл, грешка, нали, няма го полето. Те най-вероятно ще го премахнат и всъщност с third party tool ти няма как, нали, т.е. тези third party tool-ови, които се продават за управление, те в случая, когато си агенция и управляваш само твоите акаунти през API, услугата е безплатна. В другите случаи там има изискване към този софтуер, който е third party, който управлява Google Ads кампании и това нещо се заплаща към Google на всеки 1000 транзакции, но не по-малко от $1000 на месец, нещо от този род. И всъщност там хората какво правят? Те извличат информация чрез тяхното API, обработват я и я дават на човека да вземе решение, той взема решение базирано на тази информация. Ако тези данни ги няма в базата данни, ти няма как да знаеш на коя позиция се намираш. Тоест трябва някакъв third party tool като SEMrush. Той пита за Opteo, не знам. Opteo е, нали, third party такъв API tool, който ти си плащаш, за да ти управлява кампанията, базирано на някаква автоматизация, но тя е базирана в крайна сметка на твоите данни. Ако пак трябва да излече тази средна позиция, когато тя бъде спряна, няма какво да вземе. Естествено, да. Значи ти трябва да имаш някакъв third party tool, като SEMrush, който да кралва Google и да показва, той, нали, показва кои са рекламите, които се показват от конкурентите, но не им показва позицията. И тогава ти трябва да го пуснеш за себе си, той ти връща данни, но, нали, знаем, че в тези тулови, които са световни, там първо български език няма и други езици, нали, не са чак толкова развити, нали, и думи с low search volume там не се обработват, там са гледа по-скоро високообемните думи, нали, не можеш да получиш дума, която има 10 търсения на месец и ти да си напуснал кампания, да чакаш, нали, някой да ти върне позицията, нали, фикс идея е. Да. Благодаря ти, отговорихме на Кирил. Сега един друг въпрос, който съм подготвил. Ти поне си работи по-рано като SEO и като сега и Google Ads правиш. Според тебе вечният въпрос какъв е SEO и Google Ads или и двете? Ами най-добре е и двете. Нали? Тоест всички усилия на Google са насочени от това никой да не взема клик от органика. Нали, това, нали, си спомняш как бяхме на Брайтън и Ранд Фишкин каза, става все по-трудно да вземеш органичен клик. Тоест и ти сам, нали, виждаш, че става все по-трудно да вземеш органичен клик и си принуден да пуснеш реклама. Но то наистина е така. Нали, и вие го виждате, нали, става все по-трудно да вземеш органичен клик и трябва да гониш някакви long tail думи, които са нискообемни, за да можеш да вземеш някакъв трафик, който най-вероятно е и по-качествен. От гледна точка на целите, които се преследват. Тук може би е въпрос на комуникация между агенциите. SEO частта да класирани думи добре, които не са класирани добре, там да си пуска AdWords, т.е. да си взаимно да си допълват двете стратегии. Да, може би. Най-добри резултати за клиента като цяло. Общото е, че, нали, освен първия резултат има 4 реклами отгоре. Това е големия проблем. И, нали, всъщност и аз, нали, това нещо и вчера бях на лекция и го казах, ма то не е лаф, ами то е истина. Нали, имам един приятел, който работи в едно радио и си говорим с него и той ме пита, вика, знаеш ли, вика, за какво служи музиката в радиото? И аз викам, за какво служи? Ами да запълва паузите между рекламите. Тоест, все повече и повече органичните резултати стават музиката в радиото. Ясно. Разбираш ли, това е тъжно, защото органичните резултати би трябвало да са... Те трябва да са основата, фундамента, на който да се изграден. Да. И всъщност с тези всичките снипети, които са informational снипети, в които ти няма нужда защо да кликнеш в сайта, ти полагаш усилия, нали, хората с право се оплакват. Ти полагаш усилия да дадеш полезна информация на хората, изведнъж се цъфва един снипет, който дава отговор на въпроса и твоя сайт без да бъде посетен. Защо трябва да го правиш? Нали, то става безсмислено, нали, когато ти дадеш тази информация, когато нямаш посещение в сайта. Т.е. твоите усилия наливат вода в мелницата на Google. Нали, логично погледнато е точно така. Освен нали, да начешеш собствено досиего и да
кажеш, ето аз влязох, нали, в тези снипети, колко съм готин. И какво от това? Добре. Така че винаги заедно. Да, така смятам, че... Ръка за ръка и рамо за рамо. Нали? Едното няма смисъл без другото. Както и с Димитър Димитров сме си говорили в предишния вебинар, че ако бизнеса може да си позволи, най-хубаво е възможно всички канали от маркетинговия микс да се използват, тъй като всеки има определена аудитория и таргет, който идва и носи печалби. Да, само това в микса е истината в крайна сметка. Нали, на мултикликов, мултискрин, нали, няма как да бъдеш само на едно място и няма как да си мислиш, че е възможно да успееш без микс. Да. Иска да питам за нещо ново. Тези дни казаха за Facebook, а и за Google, че ще дадат възможност потребители да си изтриват кукитата. Тоест, това би затруднило ретаргетинга и ремаркетинга, когато няма възможност да се проследява точно къде клиента ходи и какво прави потребителя. Ти какво смяташ за това? Как би променило рекламата? Да, това нещо, значи това е ограничено само до Chrome, нали така? Тоест Google обявиха, че в Chrome ще направят такава възможност да се трият куките. Да, в техния браузър, да. Но така или иначе останалите ще ги последват, защото нали, няма какво да правят, освен да ги последват. Да. При Facebook нещата са по-добре, защото Facebook в крайна сметка той ще нали, ти си логнат и оставаш вътре и нали, все пак в тяхната екосистема нали, ти би дал повече информация, отколкото да, когато в Google може да браузваш анонимно. Да. Ами, не мога да кажа, мисля, че това ще промени доста. Да, това е много предстои, нали, ще е интересно да го следим, да видим как ще се... Те всъщност нали, third party туловите, които правят ретаргетинг или маркетинг, нали, те всъщност са първите, които ще пострадат от това нещо, защото те имат third party нали, куки и като ги отрежат тях и нещата съвсем ще станат зле за техния бизнес. В крайна сметка, нали, аз пак казвам, ако това е добре за потребителите, аз до сега не съм видял обяснение защо да е по-добре за тях. Тоест, нали, пак излизат някакви статии и казват, ние сега ще направим едно нещо много хубаво, което е много хубаво за потребителите. До сега, може би не съм чел достатъчно, може би да не съм разбрал, не можах да намеря логично обяснение защо да е по-добре за потребителите. Тоест, ако си отговоря на този въпрос, може би тогава мога да имам някакви разсъждения. До сега нали, не съм чел достатъчно, но не намирам причина до сега, която аз да знам, в която да намирам отговор на въпроса. Да, това е по-добре за потребителите и ще бъде по-добре. Така че няма как да го коментирам. Да. Ако е по-добре за тях, значи е по-добре за всички ни. Нали, това, че нали, не може да правим ремаркетинг, както на нас не се иска, какво значение има? Нали, всички сме хора и всички живеем на този свят, сме равни. Нали, няма значение, че аз, нали, моята работа ще пострада, защото така обичам аз. Ако е по-добре за хората и някой даде сносно обяснение, че това наистина е така, приемаме и продължаваме напред без ремаркетинг листове. И ще почне една продажба на имейл списъци, които са аплодват във Facebook. Те ремаркетинга и ретаргетинг са добри, но ще видим как ще се променят нещата. Имат своето място под слънцето, но явно ще... Да, сега имаме един общ познат, който казва, ти от обувки БГ са много велики, нали, те са навсякъде. Нали, тотален ремаркетинг без биткапинг, нали, и всъщност нали, тази стратегия явно е хубава и тя им помага да направят бизнес, което е окей. Нали, в смисъл, ако ремаркетинг или ретаргетинга ти носят това, което трябва да ти бъде донесено като бизнеса, защо не? Прави го брутално, прави го навсякъде, прави го по брутален начин, щом доставя целите, за които е предназначено, нали, е окей. Да. Един въпрос имам такъв. Смяташ ли, че някога изкуственият интелект ще замени участието на живия потребител, на специалиста, на маркетолога? Че винаги ще има нужда от малко човешка намеса и оценка или... И според мен ще има нужда винаги от човек.
да, аз се надявам да не съм жив, когато няма да има нужда от човек, просто защото го смятам за ужасно. Но въпросът е, нали, такова общество, нали, ще бъде странно. Мисля, че винаги ще има нужда от човек, дали трябва да натиска с цяла сила нещото или само с една ръка или с едно пръстче просто да прави наляво-надясно. Нали? Мисля, че винаги ще има нужда от човешка намеса, защото ако машините станат по-добри от нас, тогава май ще очакваме да дойде Бати Арни. Така си го представям аз. Нали? Няма как, нали, те да заменят и в мисловния процес, който е присъщ на човека по някакъв начин. Но това са вече твърде философски въпроси. Да, така е, да. Имаме друг въпрос от нашата аудитория. Питат, дали разчиташ на анализа на Google за възвръщаемостта на кампаниите или ползваш някакъв външен инструмент за това нещо, както и за другите рекламни канали? Ами на външен инструмент, доколкото Analytics е вътрешен, ако той явно не влиза в уравнението. На кое не имаш най-високо доверие и се доверяваш като данни, когато правите кампания? Ами, т.е. той има два начина в Google екосистемата да се измери. Това едното е в смисъл през AdWords, нали, или през Analytics с импортиране на нещата, на конверсиите или там на транзакциите. Да. И аз, нали, съм го сравнявал, нали, Analytics или Analytics, както се казва, не знам къде има ударението в България. Той дава достатъчно точни данни. Тоест, те може да не са процента точни, но те отразяват общото състояние, така че ако оборота той го показва, че е 9000 лева, а той е 9132, нали, реално. Нали, това, нали, не е проблем. Значи в AdWords, в Google Ads, да го казваме по новия начин, има и импорт на офлайн конверсии. Тях съм ги ползвах при двама клиенти. Единия, естествено, от България, нали, вече не може да ги импортира, защото това нещо е много интересно, между другото. Значи, повечето бизнеси в България това измерванията го нямат за сериозно нещо. Тоест, когато им каже трябва да мерим и почват едни, ама наистина ни трябва, ама то що ти трябва, ама то май сега не можем, ама то тук малко имаме проблеми. И аз им казвам, аз трябва да мерим, за да знам аз какво правя, а не за да знаете ви какво правите, защото ви си го знаете по собствения си джоб и в собствената си сметка. Да. И всъщност, нали, когато работиш с клиенти извън България, когато им казваш, че искаш да мериш, за да стане по-добре, трябва да се зарадват. Никакви въпроси не се задават. Това се прави. Тоест, това е нормално, правилно и... Няма е много, обаче програмистът е болен и няма да може да стане до четвъртък. Викам, как да стане до четвъртък, е вторник. Дария вика, няма да почне утре да го почне да го прави. Докато в България в повечето случаи, нали, ами то сега девелопър къде да го намерим, ами ние се разделихме с тая фирма, аз трябва да търся фирма, ти имаш ли някой човек, то трябва ли да стане този месец. Тоест измерванията като измервания стават трудни, защото ти нали, повечето, нали, става просто за бизнес култура, нали, хората нямат доверие, че ти искаш да, нали, те да дадат парите си за нещо, за да стане твоето нещо по-добро. И нали, твърде е трудно да накараш някого, нали, да даде и външни данни, не дай си Боже. Том не може да сложи един Analytics тракер, нали, на сайта си или e-commerce тракер за измерване на конверсиите. Другия проблем, примерно, е с телефонните обаждания. Хората се обаждат по телефона и ти нищо не знаеш. Това е какъв външен тул да го измери. Има една система за call tracking в България, 2 са. Е трудно да накараш хората да ги ползват, да дадат тези пари, за да ми бъде на мен по-хубаво да меря конверсии в реално време, т.е. в истински телефонни обаждания. Значи в другите държави CRM системите, може Борислав Кирилов не случайно пита, хората... имат някакви интеграции, даже и през телефон, което беше, ако не се лъжа. В United States of America много CRM системи имат експорт и импорт от Google Analytics и от Google AdWords. И ти, вкарвайки там информацията, тя след това може да я дръпнеш и да си правиш анализите в Analytics или в AdWords.
И такова нещо да направиш, ще трябва да си в бизнес ниво твърде високо или с твърде голямо разбиране за това какво правим ние, хората, които занимаваме с реклама за теб, за да кажеш да, аз тези данни ги имам, дайте да измислим как да ги вържим така, че те да бъдат полезни за всички. Да. Или примерно в тяхния CRM, ако нямат експорт, то поне имат импорт и нали, те казват, ние искаме да добавиш такива UTM параметри към рекламните ти рекламните URL, за да можем ние в нашия CRM да тракваме каква е успеваемостта. Нали, дори без да могат да връщат на обратно данни. Но нали, това е въпрос на по-скоро на бизнес култура, бизнес разбиране, до което според мен в България бизнесът все още не е дорасъл, но лека по лека аз виждам и ние имаме клиенти, които са готови да финансират и да участват в начинания за измерване, дори те да не са чак толкова точни, но да дадат представа на нас, хората, които управляваме тяхните кампании, какво им носи това и то дали им носи, изпълнява тяхните цели. В крайна сметка това нали, го дава и за целия нали, маркетингов нали, микс. Нали. Да. В органика ти можеш да видиш какво се получава, ако измерваш правилно нещата. Значи, според мен всеки специалист, който е сериозен и държи на това нещо, би трябвало да замерва ефективността и да стреми да я повишава, а пък има някакви трудности, проблеми, да се анализира къде са те, за да се отстранят, за да има желания растеж. Значи, един пример от практиката. Имаме един клиент, който получава поръчките си през чат форма. Тоест, хората почват да чатят през чата и операторът знае кой URL, нали, нормално е това в много чат системите, ти знаеш от кой URL е влязал човека. И понеже този URL, когато е от Google Ads, има един параметър GCLID, който ти можеш да го сейвниш, както сега Facebook направиха FB-CLID по подобие на Google, който идва заедно с URL. И тези хора, когато човек поръча нещото през чата, т.е. казва, поръчвам си чаша, сега ще ви изпратя една снимка, нали, това да сложите на чашата. Нали. Не е онлайн поръчката, става през чата, защото просто няма как по друг начин. И тогава тези хора записват този Google Click ID в един файл, записват каква е стойността на поръчката и това нещо ние го импортираме автоматично всеки ден в Google Ads. И ние знаем за вчерашния ден кои кликови и кои кампании са имали ефективна възвръщаемост. Значи един човек там стои от тези оператори и попълва един Google Spreadsheet. Толкова ли е трудно? Не е толкова трудно. Нали? Значи не говорим за сайт, който има по 200 поръчки на час, говорим за сайт, който има примерно по 20 поръчки на ден. Те са на по-голяма стойност и нали, усилията се заслужават, но в крайна сметка, нали, когато накараш някой от България да направи това нещо, той сега се обади, аз не го записах, то малко трудно, те трябва да занимаваме с това нещо, но наистина ли ти трябва да го попълваме. Разбираш ли? И по този начин ти почва да си казваш, като че няма да мерим, ти руш на маслините. Дай газ на рекламния бюджет, не стигат парите, какво да правим? Дай още пари за реклама. Не е добре. Това не е правилната посока без да измерваш. Да, напълно съм съгласен с тебе и аз така мисля. Ние понапредваме с времето. Не може да бъде. Да, знам, че може да си говорим много, но имаме рамка, която следваме. Според тебе какво е бъдещето на дигиталния маркетинг като цяло? В това насока се движат нещата и какви промени може да очакваме? Как смяташ ти? Аз разбирам по-скоро от Google Ads, отколкото от цялост. Да, дори в твоята област, нали как? Избягвам да давам такива величави общи нали, квалификации от сорта на всички ще умрем. Но мисля, че в Google Ads нещата отиват към автоматизация. Лошото в цялата работа е, че когато Google свърши своята работа с машин лърнинга, той не ти дава данни. Тоест, сега са на мода смарт кампаниите. Дали те са смарт или стюпид, нали, това е отделен въпрос. Нали, аз смятам, че все още са стюпид, но че станат смарт след известно време. Да, това наистина е така. Тоест, напоследък и Google отива в тази посока. Това е смарт, онова е смарт, това ние го правим, онова ние го правим. И моята теза е,
че всъщност Google запазва данните при себе си. Тоест ти от една смарт кампания не можеш да извадиш нищо. Тоест сега има едни кампании, които са смарт шопинг. Тоест казваш, това е фид файла ми за шопинг, това е желание ROS, давай. И Google дава. И всъщност Google донася резултати. Но ти нямаш никакви изходни, никакви данни от това, какви ключови думи са търсени, какво има CTR. Тоест данните остават при Google и край. Тоест ти казваш, държавата ми е примерно Франция, фид файла ми за шопинг е този, давай. И Google почва да рекламира и ти казва, резултатите са такива, ти си доволен от резултатите, но няма обратна връзка, нито от кой град са купили хората, нито какви са ключовите думи, които са търсили, нито какъв е бил CTR, нито кои продукти са продадени. Тоест ти трябва... За да си направиш още по-добре кампанията, няма да такова. Няма такова нещо. Тоест ти трябва да анализираш с Analytics какво се е случило от тая Smart Display кампания, за да направиш reverse engineering. По някакъв друг начин да ровиш, да дълбаеш, да... Точно така. И всъщност Google казва така, ние имаме акъл, използваме го, но той си остава за нас. И тогава идва логичния въпрос, който аз винаги задавам. А откъде аз да съм сигурен, че това е най-доброто, което може да стане? Тоест, това, което почнахме. Значи, за да сравниш две неща, ти трябва да знаеш едното, трябва да знаеш и другото. И когато възможността ти да знаеш нещо едно ти е отнета и е заместена с нещо две, което е много красиво, ти няма как да сравниш. Тоест, ако ти пуснеш нещо ръчно и пуснеш другото автоматично, тогава може да сравниш. Но иначе на теб възможността ти да сравниш е отнета. И тогава възможността да мислиш дали може по-добре ти е отнета. И ти си кажеш, той Google с неговите смарт кампании е много умен. Той сигурно е по-умен от мен, той знае какво прави. И тогава изплъзваме, мисленето се маха, контрола изчезва и ти всъщност даваш на черната кутия двете възможности. Да мисли върху теб, вместо теб, да взема решение вместо теб и да твърди, че това е най-доброто, което може да бъде направено за теб. Ето с това аз не съм цялото време. Да, значи има вероятно една голяма част от хората, които предпочитат да ги правят нещата по по-лесния начин или по-мързеливо. Това ще ги устройва. Има хора, които мислят и анализират, аналитични умове, които искат да ги правят ръчно по още по-добър начин. Няма да има тази възможност. Точно така. Значи възможността да кажеш, айде не е 100% ръчно, но да кажеш в някаква част аз искам... Има и ръчна част някаква, да ти бъде оставено част свобода от отговорността, да можеш да си я вземеш обратно, да вземаш решение. Тоест ти казваш на Google, дори ми ключовите думи, Google ти казва за твоя сайт, за твоя бизнес, ключовите думи са тия и ти изсипва 200 кг ключови думи. Защото изкуственият интелект анализира съдържанието на сайта, кои са твоите потребители, анализира аудитория и казва, това са твоите ключови думи. И тогава ти казваш, чакайте сега, аз от тези не ги искам, защото тези ми носят 2 лева печалба, а другите ми носят 5 лева печалба. Това нещо ще изчезне най-вероятно в някакъв момент и ти ще трябва да се съобразиш с Google, който ти казва, това са ти правилните неща, това е правилното нещо, ние знаем повече от теб. И ти нямаш право да... това е грубо сравнение, но ще дойде това време, за съжаление. И може би не е далече, от което се притеснявам. И аз ще бъда жив по това време. Слава Богу, надявам се да си жив още дълги години и да се забавляваме заедно. Сега наближаваме вече към финала на нашия вебинар. Време е за нашата забавна част. Имаме една загадка с награда. Ще помоля колегите да пуснат снимката в чата, да могат всички да я видят. Казахме, че е пусната вече. Въпросът е кой от нашите, от аудиторията, който гледа вебинара днес и сега, би дал най-забавна, най-интересно предложение за оттак към картинката, като има награда за най-доброто предложение от господин Любомир Попов. Наградата е всъщност много добра. Това е билет за третия ден на Варна Рок Фест 2019, когато всъщност ще свирят групата Avantasia на Варна Рок Фест. Само ние трябва да прегледаме, за да видим предложенията и да избере Любомир Попов, да избере най-забавния
Алтак, който най-ще допадне. Ето тук е външния в YouTube канала, където хората дават предложения за... Ето тук е... Само трябва да спрем звука, за да не става в YouTube канала, където хората дават предложения за... Само звука трябва да се спре. Евгений Йорданов е дал вече предложение за Алтак смерти. И дали ще има и други. Сега ли трябва да, на живо разиграваме? Ами, по принцип няма много време, но ако пък няма други предложения или може и сега, може да стане последствие да се свържем с който печели, да го обявиме. Надявам се, че нашите слушатели и хората, които гледат вебинара, са видяли картинката. Приемат се и забавни предложения, не само сериозни. Включи се и другаря Никола Минков. Не, той не разбирам, коментира картинката или че корупция му тук. Не, това е награда, не, това не е корупция. Това имаме, нали, регламент. Ивелин Тодоров предлага живот е хубав, живей на ръба. Ако искаш да изчакаме максимум до 5 предложения и ти да прецениш кое най-ти допада, най-забавно. Добре. За да може да приключим вебинара. Те до сега има само 2. Ами на Евгений, Ивелин и на Никола казваш, че това е коментара, не е предложение за... Естествено. Даже може да предлагам да го изтриме или да го репортне. Сега, да. Той все пак е от фирма Серпак, така че не би трябвало да участва в... Да. Но ще затворим очите тук. Да репортнем господин Минков ли? Да, иска да го репортнем, това е ясно, че иска да го репортнем. Играй си с огъня. Да. Натискай бутона Burn Them All. Добре, то може би няма чак толкова много хора, значи според мен животът е хубав, живее на ръба. Да, добре, значи печели Ивелин Тодоров, а пък на Евгений Йорданов пожелаваме късмет другия път. Значи, Евгений по-рано казваше Велик си любов, сега казва гаден спамър. Минков има предвид, нали? Ивелин Тодоров печели. Ще помоля колегите да напишат да. Благодаря ви. Супер. Любо ти, бих те помолил за последни думи към нашата аудитория. Какво би казал за финал? Като пожелание или... В началото на демокрацията имаше един ултранационалист, Петър Гогов се казваше. Той, нали, времето беше разпределено между големите политически партии. Нали, най-големите партии имаха най-много време, най-малко партии имаха най-малко време. Това съм го виждал и в Бразилия. Тоест, понеже там голяма държава, много партии и всеки има време отделено от това колко там е голяма партия и за някакъв от кандидатите за президент той имаше 5 секунди. И можеше единствено да си гаши името. И, нали, аз бях там в Бразилия по това време и той с един глас такъв гробован и казваше "Мео номе не аз". И времето му свършваше. Това му е името? Да, казвам се Енеас. И времето свършва. Не знаят за кой да гласуват. Той няма повече време да си каже това. Пародия. Пародия беше, нали, да. Моето послание е мислете. Може да го изпееш като на авантежа нещо така да... Не, има
дълги 11 минути, 12 минути, нали, ще отнеме това. Ами добре, благодарим на всички, че бяхте днес с нас. Благодарим нашия екип в подготовката на вебинара. Ще ви очаквам в края на този месец, когато ще анонсираме нашия следващ гост. Този понеделник пропускайте нашата вебинар серия на английски SERPASK, където ще разговаряме с Мартин Сплит, инженер от Google. Абонирайте се за YouTube канала ни, за да получавате полезна нова информация от нашите SERPASK видеосерии. Любо, благодаря ти още веднъж, че беше днес с нас, за твоето участие и сподели своя опит и мисли. Благодаря ви много за поканата и за възможността да изложа своето виждане по въпроси и благодаря на всички, които бяха наживо да гледат това предаване. Благодаря ти аз, довиждане.